Ей, здрасти! Дойдох тук до този плаж, който каже, че само на 15 минути от работа ви, представители си. И искам да ви предам на всички много поздрави, на Иво, на Боби, на Катя, на Дени, на Росен, на всички. И да ви кажа, че много ми липсвате. И да, защото много ми липсвате, това е. И това плаща тук е едно от малкото хубави неща, които има в тази тъпа държава. Освен, че плаща добре. На целия плащ съм сам. Това всъщност е много близо до фабриката ми. Дойдох с колелото, а и го то зад мене. Обичай да ви покажа малко морето, защото след малко ще ляза пак да се поизкъпя. Ей, това е. На целия плаж няма никой. Ама никой. Те тук газарите май ходят само в Дубай, нали? Тук никой явно не е модерно да се ходи така по пусти плажове. Не се притеснявайте, абсолютно е безопасно, няма кули, не е дълбоко. През октомври може да се дойде в България, някъде през края на октомври, може би, още не е сигурно. Надявам се, че всички сте добре и че се обичате, и че не се карате. И да, такива ми ти работи. Айде, чао за сега.